Телекинезата, Ще намеря някакъв кук тук. Кой е това? голям си филмар. Не знам. Снима сега, чекай. Снимам Това тя е начална фаза на телекинезис. разбира се. Аре, почва. Чакай, трябва да се фокусирам мисълта. Не ти снимам лицето в момента. Вдигна ли го, а? Знаеш колко е трудно човек да си издържиш мисълта на място. Орато. Браво. Това е начална форма на телекинезис, още го усъвършенствам. Ще опитам да го издърпам. До сега не съм правил такива работи, само мога да бутам. Алеле, майко, магии. Не успях. Не се вижда това от ръцете ти, брата. О, магии, брата. Браво.